Гледаме кадри от стадион Христо Ботев. Отново напрежение между привържениците. Ако правилно виждам тук, по-скоро с стюардите напрежението. Ще получим най-вероятно по-късно информация какво точно се е случило, но, както и Дилян каза, разочарованието е разбираемо и за пореден път то се превръща и в много ясен жест, показан от феновете за това разочарование. Крумовград обаче от друга страна се представя чудесно. Трета победа срещу Лудогорец, ЦСКА 1948, Ботев, Пловдив. Все силни отбори, но